Добро утро от голямото добро утро. Това трябва да е джамджийско, а не джамалджийско село в центъра на Кюстендил, пред общината. Защото ако не сте разбрали, новия президент на щатите, стар Доналд Тръмп, ще е на 9 май по случай 80 годишнията в Москва на Червения площад за парада на победата. Ако случайно не отиде, просто бройте го, че е бил там. А това значи само едно. Проектът Обединена Европа приключи безвъзвратно. Добре, че поне се сещат в община Кюстендил да мият улиците като едно време. Времето на Тодор Живков и на така наречения социализъм. Защото дупе да има яко на всички, които ни натресоха така наречената демокрация.